Камера. Ох, аз ще се пребия. Тук сега ще ме. Не беше добра идея, окей. Окей, тук сме с гангът обратно и сме на... това нещо. Бие ме! Снимах го! Аз съм вътре в това нещо. Помощ! Аз ти го моля. Намерихме лазер. Някой не го гледа. What the hell? Помощ! Лупи камерата. Не. Помощ! Камерата е тук при мене, помощ! Гайс! Камерата не мога да... Дай аз да пробвам. Добре, снимайте този капан. Снимай тия неща. Пътя. Ела да снимаш и това. Ето пана.